Здравейте, уважаеми приятели на здравословния начин на живот. Здравейте, уважаеми бизнес партньори. Тази презентация ще бъде за новия ни продукт Q10, който е основно предназначен за здравето на сърцето. След като изслушате тази презентация, си помислете на кои хора бихте искали да кажете за този продукт. С кои свои близки бихте споделили тази презентация и ползата, която те имат, когато използват този продукт. И така, животът ни започва с биенето на нашето сърце. Всеки ден сърцето ви бие около 100 000 пъти. 100 000 пъти всеки ден сърцето ви бие. Това непрекъснато изпомпа около 5 литра кръв около тялото ви, чрез мрежа от кръвоносни съдове, наречена кръвоносна система. Тази кръв доставя кислород и хранителни вещества до всички части на тялото ви, за да помогне на органите и мускулите ви да работят заедно. Защо защитата на сърцето е важна? Нека да разгледаме статистиката на Световната здравна организация за сърдечно-съдовите заболявания. Сърдечно-съдовите заболявания са водещата причина за смърт в световен мащаб. Приблизително 17 милиона и 900 хиляди души са починали от сърдечно-съдови заболявания през 2019 година, което представлява 32% от всички смъртни случаи в световен мащаб. От тези смъртни случаи 85% се дължат на инфаркт. У дома или там, където временно е вкъщи. Вземи интернет за... Така, моля тези, които се включват по-късно, да се изключват микрофоните. Благодаря ви. И така, ще повторя. Приблизително 17 милиона и 900 хиляди души са починали от сърдечно-съдови заболявания през 2019 година, което представлява 32% от всички смъртни случаи в световен мащаб. От тези смъртни случаи 85% се дължат на инфаркт и инсулт. И аз тук искам да попитам, вие, които в момента слушате, познавате ли човек, близък, приятел, колега, роднина, който е починал от инфаркт или инсулт? Аз познавам такива хора, а вие? И то не само възрастни хора, а и млади хора. Повечето сърдечно-съдови заболявания могат да бъдат предотвратени чрез справяне с поведенчески рискови фактори, като употребата на тютюн. Хората, които пушат цигари, са изложени повече на сърдечно-съдови проблеми и заболявания от хората, които не пушат. Нездравословна диета, ядене на много мазна храна, газирани напитки, особено Кока-кола, затлъстяването, недостатъчния сън, недостатъчно движение, всичко това, нездравословен начин на живот, влияе зле на нашето сърце. И така, за да можем да се грижим за сърцето, трябва да вземаме превентивни мерки. И нашата компания Tiens създаде този продукт, който помага да поддържаме нашето сърце. Този продукт е в наличност вече както в Великобритания,
така и в България, и в цяла Европа от месец август. И е важно още в началото да се запознаем с него, за да можем да помогнем първо на себе си, а после и на нашите приятели. Аз вече се го закупих, този продукт, и зная, че много от вас, които са в тази група Страни суперзвезда в Ченс, вече са го закупили. Да видим каква е ползата му. Въвеждане на нашата революционна добавка, внимателно изработени с здравето на сърцето си в ума, ние ще помогнем на много хора и на себе си да живеем по-дълго и да бъдем по-здрави. Тази уникална формула съчетава мощните съставки на коензим Q10 и кверцетин, както и витамини и растителни екстракти, за да осигури цялостна подкрепа за здрава сърдечно-съдова система и за цялостно здраве. Защото когато сърцето е здраво, то ще доставя кръв и кислород до всички органи в тялото и ще бъдем по-здрави. А когато сърцето не е здраво, това ще повлияе на всички други органи. И да разгледаме какви са съставките в Ченс Q10 кверцетин. Холбъри. Като гледате тази снимка, едва ли се досещате, но това е глок, така наречения глок, коензим Q10, витамини D3, витамин Е, витамин К2, тиамин, т.е. витамин В1, кверцетин, а също така и витамин В9. Ще разгледаме по-отделно всяка една от тези съставки. Как действа коензим Q10? Коензим Q10 е важно витаминозно вещество, необходимо за правилното функциониране на много органи и на много химически реакции в организма. Той играе решаваща роля в производството на енергия в нашите клетки. Чрез допълване с CoQ10, коензим Q10, можем да подобрим снабдяването с енергия на сърдечния мускул, насърчавайки оптималното му функциониране и цялостното сърдечно-съдово здраве. Потенциални здравословни свойства на коензим Q10, т.е. ползите, които вие и вашите приятели, ние всички, може да имаме от използването на този продукт. Първо, подобрява производството на енергия. Когато употребяваме една капсула от този продукт, ние ще имаме повече енергия. Няма да се уморяваме толкова бързо. Искате ли да имате повече енергия? Аз бих искала да имам повече енергия. А вие? Има антиоксидантна активност. Какво означава антиоксидантна активност? Това означава, че този продукт ще помогне за здравето на вашите клетки. А когато клетките са здрави, тогава и тялото ще бъде здраво. Защото нашето тяло се състои от клетки, нали? Поддържа здравето на сърцето, а също така обърнете внимание, намалява възпалението. Т.е. ако имате възпаление в тялото, този продукт ще помогне това възпаление да се намали. Спомага и за усилване на имунитета. Насърчава здравето на кожата и има антистареене ефект. Т.е. забавя старението или държа ни по-дълго време млади. Другият специален, много специален състав е кверцетина.
Отново, кверцетина, това е мощен антиоксидант, който може да откриете в различни плодове и зеленчуци. Неговите антиоксидантни свойства помагат на организма да се бори с оксидативния стрес, намалявайки възпалението и защитавайки деликатните тъкани на сърцето. Свободните радикали са свързани с развитието на хронични заболявания, включително рак, сърдечно-съдови заболявания и диабет. Потенциалните ползи за здравето от тази съставка кверцетин са потенциални антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Тоест, той ще помогне да запази вашата клетка здрава. А също така, противовъзпалителни вече е ясно. Поддържа сърдечно-съдовото здраве, подобрява имунната система, поддържа респираторното здраве, т.е. на респираторния тракт, гърло, бели дробове, дишане, ще подобри всички тези функции. Тези хора, които се движат много, правят упражнения физически, ще се подобри и тяхното движение, защото ще имат повече енергия. Но също така, уважаеми приятели, поддържа здравето на мозъка и когнитивната функция. Т.е. вие ще можете да запомнете по-добре, защото когнитивната функция е точно умствената ви дейност. И в този случай и профилактика на инсулт, не само на инфаркт. Може да помогне за управление или регулиране на кръвното налягане, а също така и нивата на диабета, така че хора, които страдат от високо кръвно или ниско кръвно, хора диабетици, също могат да използват този продукт. Така че, ако имате такива познати, помислете си, с кого ще споделите тази информация. Познавате ли някой, който има високо кръвно? Познавате ли някой, който има висока кръвна захар или има диабет? И така, плодовете от глок или на английски wholeberry. Плодовете от глок са малки плодове, които растат по дървета и храсти. Глогът често се нарича още билката на сърцето, заради различните си кардиозащитни способности. Ценен за способността си да повдига и укрепва сърцето, както емоционално, така и физически. Вие знаете, че сърцето е тясно свързано с емоциите. Когато се ядосвате понякога или страдате за някой, или се чувствате на някой, казвате, ох, сърцето ме заболя за това дете, за този младеж, за тази девойка, за моите деца, сърцето ме боли, т.е. емоционално. Глогът се използва от векове като естествено средство за лечение на всички видове сериозни проблеми. Те могат да включват стенокардия, високо кръвно налягане, твърдяване на артериите, неравномерен сърдечен ритъм и дори застойна сърдечна недостатъчност. Знаете, че когато се произвежда някакъв продукт, винаги има и опити с него и редица проучвания, както върху животни, така и върху хора. Има такива проучвания, които предполагат, че глогът увеличава кръвния поток на коронарната артерия. По този начин подобрява кръвообращението и понижава кръвното налягане.
Използва се и върху кожата за лечение на цирей и на кожни рани. Много широка употреба. Следващата съставка на нашия продукт Q10 е тиамин или витамин B1. Какво прави витамин B1? Ще се попитате вие. Витамини, ама какво още правят? Защо са ни нужни? Витамин B1, известен също като тиамин, е основно хранително вещество, което играе решаваща роля в растежа и функцията на различни клетки и поддържане на цялостното здраве. Тъй като тиаминът участва в няколко основни клетъчни функции и разграждането на хранителните вещества, за да имаме енергия, дефицитът му може да доведе до различни проблеми в мозъка, сърцето, които постоянно да изискват снабдяване с енергия. Тиаминът участва в метаболизма на мазнините и въглехидратите, които са от решаващо значение за здравето на сърцето. Той помага в производството на АТФ, което е необходимо за правилното функциониране на сърдечния мускул. Тиаминът участва също в синтеза на невротрансмитерите, както ацетилхолин, които са от съществено значение за когнитивната функция, паметта и учението. Тоест, за да подобрим паметта си, за да не забравяме, също така можем да използваме този продукт. Да видим следващата съставка. Фолат или витамин B9. Витамин B9 е основен витамин, който ще помогне на тялото ви да образува червени кръвни клетки и ДНК и РНК, които са градивни елементи на тялото ви и участват в протеиновия метаболизъм. Това е особено важно за здравословния растеж и развитие по време на бременност. Витамин B9 помага на тялото ви да направи здрави нови клетки, поддържайки много от неговите функции и може да помогне за предотвратяване на развитието на здравословни проблеми. Тук виждате на снимката кои продукти съдържат витамин B9 и естествено е хубаво да се използват тези продукти, да се употребяват, да бъдат в вашата диета, в начина ви на хранене. Здравните работници могат да предписват витамин B9 за понижаване на високите кръвни нива на хомоцистеин, химикал, който изгражда протеини, аминокиселини, които могат да втвърдят артериите. А на нас не ни трябват твърди артерии. На нас ни трябват еластични артерии, за да може кръвта свободно да се движи. Обърнете внимание, скъпи приятели. Както високите, така и ниските нива на хомоцистеин са свързани с повишен риск от смърт от сърдечно-съдови заболявания. Затова този витамин B9 е изключително ценна съставка в нашия нов продукт Q10. Още веднъж обърнете внимание кои храни съдържат този витамин и се старайте да ги слагате на трапезата си. Ако не всеки ден, то когато планувате вашата диета, обръщайте внимание. И спанаки, и авокадо, и червена леща, и банани, и мляко, кашкавал, моркови, ябки, ориз, портокали.
И дроб тук има, но аз го игнорирах, тъй като съм вегетарианец. Тези, които употребяват месо, разбира се, могат. Следващата съставка – витамин D3. Убедена съм, че всеки от вас е чувал, когато отидете при лекаря и си правите изследвания, профилактичен преглед, че задължително проверяват какво е нивото на витамин D3, ако се чувствате уморени или ако имате някакви проблеми с костите и така нататък. Какво представлява витамин D? Витамин D е масно разтворим витамин, който помага на тялото ви да абсорбира калций и фосфор. И тук ще направя една вметка. В нашия суперкалций на Чиенс имаме и витамин D, заедно с калций имаме и фосфор. Наличието на правилното количество витамин D, калций и фосфор е важно за изграждането и поддържането на здрави кости. Витамин D се използва за лечение и профилактика на костни нарушения, като рахит, остеомалация. Витамин D се произвежда от тялото, когато кожата е изложена на слънчева светлина. Кажете ми, колко слънчеви дни имахме това лято в Великобритания, в Лондон? Пекне по 1-2 часа, слънце и после дъжд и облаци. Така че особено на хората, които живеят в Великобритания, в страни, където слънцето е по-малко, употребата на продукти с витамин D3 е задължителна. Употребата на такива съставки. Слънцезащитните продукти, защитното облекло, ограниченото излагане на слънчева светлина, тъмната кожа, т.е. хората, които имат тъмна кожа, и възрастта след 60 годишна възраст, ние не можем да получим витамин D3 от слънцето. Не можем, просто не можем. Така че трябва да се го набавяме с добавки. Могат да попречат на получаването на достатъчно витамин D от слънцето. Витамин D с калций се използва за лечение или предотвратяване на загуба на костна маса при остеопороза. Така, витамин К2. Друга съставка в този нов продукт на Чиенс. Витамин К разгражда калций в телата ни и този ефект помага да се предотврати образуването на твърди отлагания, калций и масни материали в стените на артериите. Гладките и гъвкави кръвоносни съдове осигуряват здравословно кръвообращение, намалявайки риска от вредни кръвоносни съсирици и сърдечни заболявания. Нашето тяло се нуждае от калций, за да изгражда и поддържа костите. Когато разгражда калций в телата ни, витамин К2 активира протеин, който помага на минерала да се свърже с костите ни, за да се свърши работата. Следващия витамин, това е витамин Е. И тук виждате на снимката, кои продукти съдържат витамин Е. Това са ядките, като орехи, слънчогледово семе, маслините и ядковите масла. Обикновено студено пресоване е по-добре. Лененото семе. Витамин Е, както казахме, е масно разтворим витамин, който играе решаваща роля в поддържане на цялостното здраве. Той е мощен антиоксидант
който помага за предпазване на клетките от увреждане, причинено от свободните радикали. Също така, витамин Е помага за поддържане на здрава кожа, очи и укрепва естествената защита на организма срещу болести и инфекции. Тоест, витамин Е, който се намира в нашия нов продукт Q10, ще ви помогне и за усилване на вашата имунна система. Витамин Е участва в образуването на червени кръвни клетки и спомага за поддържането на целостта на кръвоносните съдове. Той също така поддържа здравословна мозъчната функция и може да има защитен ефект срещу когнитивен спад. Какво означава когнитивен спад? Да го кажем с по-простички думи. Против забравяне, против намаляване на паметта, против устаряването. Така че важно е. И тук отново да видим характеристиките на продукта Tiensco Q10 с кверцетин. Започваме от Q10 кверцетин. Научно формулирана добавка, която съчетава две ключови съставки. Q10 и кверцетин. Това динамично дуо работи синергично, за да ви осигури оптимални ползи за здравето. Предполагам, че всички знаете какво значи синергично. Когато 1 плюс 1 не е 2, а много повече, се усилва ефекта от това съчетание. Обогатен с растителни антиоксиданти от боровинки или глогът, за който говорихме, които помагат за защита на клетките от оксидативен стрес и да насърчат цялостното благосъстояние на вашето тяло. Витамините B1, B9, D3, E и K2, цялата тази комбинация, работят заедно, за да могат да поддържат различни телесни функции, защото нашето сърце се намира в нашето тяло, където имат и други органи, и други функции. И за да може да бъде здраво сърцето, трябва да поддържаме и другите органи здрави. За да бъдем ние здрави, всички органи и системи в нашето тяло трябва да бъдат здрави. И точно това е хубавото на заедно с ползата за един орган, съставките на този продукт помагат за поддържане на различни телесни функции, включително енергиен метаболизъм, силна имунна система, здравето на сърцето, здравето на костите в този продукт. А сега се помислете, заслужава ли се да имате този продукт? Заслужава ли се да споделите тази информация за новия продукт с вашето семейство, с вашите приятели? Удобен за употреба, вътре в една опаковка има ето 30 такива мънички червени капсулки. Тук са бели, но всъщност тук са нарисувани бели, но ето това е капсулката и можете да пиете по една капсула на ден или по 2 капсули на ден. Просто се взема капсулката и се изпива с чаша. Така, да видим моята чаша как е, с чаша вода. Ще се изпие моя
след като свършим презентацията. Кой може да използва този продукт и за кого е създаден Тиенс CoQ10 с кверцетин? Хора, които искат да бъдат физически активни. Да тичат в парка, да правят упражнения, да ходят на фитнес. Компанията Тиенс е създала този уникален продукт, който съдържа, както вече видяхме, специално подбрани съставки, за да поддържа организма по естествен начин. Продуктът е съставен по такъв начин, че да има пряко въздействие върху енергийните нива на организма, поради основните съединения, които са коензим Q10 и витамини от групата В. Кой още може да се възползва от този продукт? Хората, които искат да имат здраво сърце. А кой не иска да има здраво сърце? Всеки иска сърцето му да бъде здраво. Ти, който слушаш тук тази презентация на живо или на запис, искаш ли да имаш здраво сърце? Тогава не забравяй. Ние произведохме, Тиенс произведе този продукт за теб. Сърцето е най-важният орган на тялото, който участва в живота на всички останали органи, и това е една от причините, поради които се нуждае от специални и постоянни грижи. Не един ден, не 2 дни, а всеки ден, постоянно. Съдържа съставката като CoQ10, кверцетин, тиамин. Това прави нашия продукт перфектна хранителна добавка за поддържане на здрава сърдечна функция и нормален енергиен метаболизъм. За кого още мислите, че е създаден този продукт? Хора, които имат или са изложени на риск от остеопороза. Повечето жени над 50 години са изложени на риск от остеопороза. Над 60 години още по-голям процент са изложени. Така че, познавате ли такива жени? Може би вашата майка е над 50, вашата сестра, вашата леля, баба или вие самите. Устната употреба на витамин D е едно от съединенията на CoQ10, кверцетин, помага на организма да абсорбира калцият и фосфора, даже този, който приемате от храната. Витамин D с калций се използва за лечение или предотвратяване на загуба на костна маса. И тук мъничко ще направя още едно допълнение. Когато до 30 годишна възраст ние натрупваме калций в нашите кости като склад, така че употребявайки калцият на Тиенс, вие можете, ако сте до 30 годишна възраст, можете да се правите запаси, а запаса, вашия склад, това са вашите кости. Но след 30 годишна възраст, за съжаление, ние губим по 0,7 до 1% калций от нашите кости, от нашето тяло. И когато сме вече на 50 години, 20% сме изгубили от калция в костите. И така до 60-30, на 70-40%. И ако не го допълваме с висококачествен калций, какъвто е калцият на Тиенс, няма как да нямаме опасност от остеопороза.
И заедно с калция на чиенс и този продукт ще ви помогне. И така, за кого още е създаден Q10? Хората, които искат да живеят съзнателно, здравословен начин на живот. В чиенс CoQ10 с кверцетин ние откриваме много ценни съставки, които подпомагат функционирането на цялото тяло като един здрав организъм. Но какво прави продукта чиенс CoQ10 кверцетин по-специален? Съставът му с коензим Q10, витамини, кверцетин и боровинки или глок е специално създаден, за да допълни ежедневната диета. Т.е. вие се храните здравословно. Всички продукти, които са нужни, съдържат тези витамини и минерали, вие ги употребявате. И към здравословната диета добавяте този продукт Q10. Към ежедневната здравословна диета. Още веднъж да напомням, витамин Е допринася за защитата на клетките от оксидативен стрес. Витамин В9 допринася за намаляване на стреса и умората. Навсякъде има стрес в днешно време. И в края на деня се чувствате толкова уморени. Всички се чувстваме толкова уморени в края на деня. Затова е важно да се поддържаме енергията. Докато коензим Q10 и кверцетинът допринасят за нормалната функция на сърцето и нормалния енергиен метаболизъм. Така че, използвайки по 1 до 2 капсули дневно с храната си, ще помогне на вашето сърце да бъде по-здраво, да живеете по-дълго и по-щастливо. Така че отваряте опаковката, вземате една капсулка и я изпивате с една чаша вода. Аз ще се го изпия по-късно. Какво научихме от днешната презентация? Че новият продукт на чиенс, Q10, има много ценни съставки, които ще ви помогнат. Първо, да имате здраво сърце. Второ, да имате повече енергия. И трето, да поддържате своята имунна система здрава, силна, а също така и за здравето на костите. Моля, споделяйте тази презентация, тази ценна информация с вашите приятели, с вашите съседи, с вашите близки, с колегите, защото здравето е нашето най-голямо богатство и нашето сърце работи непрекъснато. Нека да му помогнем да бъде здраво.